се успокой. Навън е ужасяващо опасно. Малките деца трябва да стоят в двореца. Но аз съм силен! Да, ами... виж! Видя ли какво стана? Искаш ли да си играеш с фаталността? За това е редно да си останеш вътре. И защото майката на Консуело е досадна, аз... От палещите лъчи на слънцето ще изгориш като едно голямо хлебче! Какво? Викове! Ей, кажи ми, какъв точно е проблемът? Видях нещо във водата и му заявих: не, благодаря! Махни се от пътя ми, Мафинчо! Колко грубо само! Е, каквото и да е видяло това момиченце, ще си остане мистерия. Транспортът за търсач Хикс J77 силната пристигна. Потвърдете идентификацията си като силен. Оу, повярвайте ми, но аз наистина съм силен. Не, не стига ли? Искате да проверите мускулите ми? Потвърждаване. О-хо, ей, здравей, бързачке! Дот, но нали стоя и тук? Идентифициране. Опасен мутант. Стартиране на заличаване. Търсене на човек. Човек. Тук ще си в безопасност. Търсене на човек. Човек. Тук ще си в безопасност.